Миналият петък с трима други криейтери направихме един от най-големите ми стримове до сега и започнахме нещо, което планирахме от месеци. На 19 март се състоя първата вечер на стримарите, в които аз, Тони, Кики и Коби се изправихме един срещу друг в три игри. Днес ще ви покажа любимите си моменти от играта на Mario Party, която играхме заедно. А ако този клип събере 700 харесвания, следващото ми видео ще бъде стрим highlights от Mario Kart и Наруто игрите. А секунди преди да ви покажа компилацията на Mario Party, ще ви напомня, че може да се абонирате за канала ми с камбанката за всички нотификации. И напишете долу в коментарите, вие бяхте ли на този стрим и какво мислите за тази концепция. Също така е много важно да ви кажа, че този петък на 25 март ще имам акустичен концерт с цялата си банда в бар Синтезис. Очакваме ви точно в 20:00, а повече информация може да намерите долу в първият линк в описанието. И разбира се, ако искате да гледате целият стрим и всички останали стримове за последните месеци, може да станете член на канала, да ме подкрепите и да получите безброй часове контент. Благодаря ви, че сте тук и сега е време да видите стрим highlights от Mario Party играта от първият епизод на вечерта на стримарите. В момента сме на живо, дами и господа. Let's go! DJ Илзар е влязъл с 50 лева донейшън. Човек! Дай малко и са останали! Айде! Аз съм Розалина! Аз съм Пич! Къде съм аз? Може съм Йоши! Аз съм Йоши! Аре бе, човек! С тебе сме един човек днес! Добре, аз съм Луиджи! Айде! Ма нямам много батерия, само 3 чертички. От максимум 4. Не, това е кой плеер си. Кики и Коби, двете К са шампиони. Let's go, baby! Ама аз съм Крис, бе, брат! И аз съм К! Хвърляме! Как се хвърля? 3, 2, 1! Най-много съм! Не, аз съм Йоши. Бре, сме бе, човек, ти си първи, аз съм трети. Добре, абе, с тебе ще ги изведем така аз. Абе, гледай как се гейтват срещу нас, бе. А с кои са удра? Отбор зелен, отбор жени. Ма чакай, не се бием, стой, бе. Така ли? Чакай, бе. Кой иска Mortal Kombat да играем, бате? И сега хвърляш две. Ха! Айде, Елза. Аз ли съм? Айде. Let it go. Елза. Двойното. Нищо, Саша, лен на нещо мереш. О, легнах на Lucky Space. Айде, Саш, ми даде 5000. Дава ми нещо. Warp Block. Уу, Саша, прецакам няк. О, сега почват лошите неща, хора. Аз съм. Цъки. Браво! Let's go! Порселен, Dream Team! Ба, си хората, бърде. Сега ще имаш едно. Да, и аз това си. Пет. Пет, за да си от мен. Четири ще има. Едно. Бе, човек, и двамата удариха 5 и ние двамата удариха 10. Всички ще... А, не, не, не! Защо ме е направо? А чакай, това е практис ли? Това е практис, трябва да цъкнете плющето, за да започнем истинската игра. Аз се легаеха. Абе, аз не чакам. Синия първо. Не, синия първо, бе! Аз ще седе тука, оправите. Обърна ме! Ето го! Давай Йоши, давай Йоши! Не! Няма да мръдна! Няма да мръдна! Няма да мръдна! Как ще мръдна? Обърнахте! Так... Кой ко прави сега? Не бях аз. Коби го направи. Опитах се да саботирам играта. Хора, пишете Шрек в чата. Шрек в чата, Шрек в чата. Шрек в чата. Бам! Мерси за Шрек в чата. Всички срещу. Всички срещу Кики. Значи Кики не трябва да печели, само да не е на Бъни Белт. Моля да не е на Бъни Белт. Дай да отос. Един жив да остане. Хора, вярвам във вас. Е, много добър, бе! Не! Дръж се! Помиги! Дръж се! Давай! Отивай да бъде! Път сега, път сега! Дай му, дай му, дай му! Три! Две! Не! Не! О, ес! Ес! Кери Харт! Кери Харт! Е, бати, колко пъти ще върлиш десятка, бе! Всичките пъти! You don't have enough money, stupid! RNG! Не! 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 Защо трябваше да го правиш това? Не! Сега отива на друго място звездата! А, така ли? И сега няма да мога да я взема! О, бе! Кинки! А, мога да кажа нещо? Ето, щях да я взема! И ми взе 20 лева! Парцал! Давай! Пра! Пра! Шкра! Сега! О, ноу! Газа ми гори! Доста добре! Йо, мега добри, бе, брат! What? Искаш кажеш Йоши? Мост хода. Аааа, мамка му! Бро, Йоши! Бро, Йоши! 10! О, мога го е! Абе, тия какво прави, бе? Бате, тия са направили някаква магия. Супер! Веднага! Пау!
Аре, сте му фейките три пъти подред, човек. Това е скам. Никой няма толкова стотинки. Даже не го видях как стана. Кради, кради. Всеки мине таргет, твой. Той има таргет на мене. Моля! Аз съм човека с 5 стотинки без нито една звезда. Вижте сега. Ти мине таргет, виж. Играта ни усеща. Играта ни усеща. Пейнбол ми избихей. Това не сме го играли. Не, от друга страна, аз съм заклещен! Гърши! Защо че има заклещен? Удръги, удръги, докато му може! Let's go, baby! 6 на 5! О, с едно падко е! Дай така, еволюираме! Баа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 a Ай, защо всички мине таргет на Токики? Аз съм с 5 бате, никой да не се оплаква, аз съм най-предсакал цялата игра. Не, всички ми взеха парите, аз ако... И пак имаш 42! Вземаш звезда и си на първо място. И си на първо място, който има най-много звезди в края на играта, той печели. Значи сега дабл джъмпваме и идеята е да го разбием, да го разбием това. Той бяга от нас, а ние трябва да го разбием. Бутаме се! Коби ще го направи за мене, така че... А, така! Айде! Защо ми застава в мен, бе, бате? Кики, стига, бе! Yes! Кики, спри се, бе! Оп, Кики! Yes! Кики, бе, бате! Пак! Yeah! Абе, вие в църква ли сте спали всичките, бе? То хвърля само десетки. Това ти е втори такова на тебе. Това е само 4, не се оплакам. Добре. Аре, мърдай, бе! А, шик! Оф, тъпата гумба не мърдаше, бате! Или там каквото бяха тия. Аре, мърдай, бе, тъпа! Костенурка! Аз съм пари! Ооо, тъпите костенурки седяха и сами бреха! Аз съм пари! Оф. Но, Костан? Сколкото спреш, Костан? Падна му са нещо лошо. Писна ми, братле! Падна на червено. Писна ми! Вау! Ние си го менкахме си го. Аз ти казахме си го. Аз ти го дадох на теб. Това е, защото не казах две. И сега ще си го смени да е при него. И как няма? Та игра е ригната, братле. Удрига! Бегай, нагоре. Браво, браво. Тук е много хубаво. Не знаят къде. Бегай. Не! Не! Секунда! Бихме! Коби, защо не го уби като беше пред теб? Вие не разбирате ли, че Коби и Кики играят заедно, дори сме 3 в 1? Yes! What? Ригната игра, вате ни. Чувай, за втори път подред направо. Аз не съм метнал повече от 6-7. Супер, става дом, човек. Аз човек 3 пъти подред метнах 2. Давай, това е втората звезда, която взимаш. Какво е това? А, кое е това? Не, тя само играе. Кое си избираш? Фан с... да, Къстъмон. Ааа, рандом. Ще го следа също. Кое трябва да следиш? Кое си иска? Обаче... Не, той има нещо, което е по-важно от другите. Мисля, че е това вляво. Най-вляво. Най-вляво, ма не горното е. Аз бих дал дясното, Тони. Но не ти обещавам, но мисля, че е това. Аз не бих пипал нищо. Браво. Ево. Викат ми Криш очите, бат. Иначе, Кристи, как си ужасно, бат. Всички срещу мен, писна ми от тази игра. А, така, да, то ще е. Това е. Легенда! Не, е, what? Аз направих същото, което и Кики. Тя звездата също са мести, нали знаеш? О, мой гад, човек. What? Holy shit. Не, надолу е звездата, май. Давай ми плюс. Може да си хвърш. 6 е, добре си е, добре. Не! Стига, бе, брат. Ти нямаш пари! Кощо ще вземе? Душата, човек. I have the money! Хора, кажете ми как това е честно. Аз пак ще имам най-много. Честно е. Напълно е честно. Отбор зелено. Той има размени с него. Не, как е честно играта спрямо как... Защо? Защо играта ме пребава толкова много? Аз съм човек. Аз се едно тук, с съм започнал играта, сме на 9-ти ход. Осъзнавате ли? Винаги може да се върнеш. Осъзнава... Да, няма как да се върнеш. О, давай, Луиджи, давай. Айде, на 400 харесва ни Кик, ще кажеш играли Майнкрафт. А на 500 Крис ще слърхва. Каза на... А на 1000... А на 1000 може и да спечеля играта. А за мен ще може ли? Да, ще дам. Постата. Айде, събирайте багази и двамата! Добре го направихме! И аз миналия път не ти го дадох и миналия път не откраднах от тебе и ти пак продължаваш срещу мене. Всички срещу Коби. Той ще твърква на 500, в смисъл. Дам те на 500, че спе малко места, той е... Значи не стигаш, че съм предсакан, братле. Не стигаш, че съм предсакан. Не стига, че съм, че всичко е ужасно. На последно място съм, нямам пари, нямам звезди и накрай да твърквам. Няма да стане. Не. О, О, не!
О, бъка, браво! Holy shit! Мале, то беше като... Това беше много яко, човек. Наистина беше на вия удар, ама той не излъга няколко пъти. За хора, колко пъти е хвърлил 10 вече? Някой брои ли колко пъти? Ето е спорен. Торис най-много пари. Голям нещастник, голям нещастник. Това не е толкова труп, просто чакай. О, не, Кики, какво правиш? Боже е това там, Крис, защото мам. Разбира се! Супер! Значи, аз имам чувството, че... Имам малко човек. Кики и Коби са срещу мен, Тони е неутрална, помагайки ми, но неутрална спрямо вашия хейт. И аз просто лижа туалетната във всичко. Абе, хора, скоро е 1 април. Трябва да правим нещо. Трябва да направим някакъв пранк, да ги пранкнем тия кейт гледат. Сега сте в я, как се обърнах с мен. А, виж, аз ти помогна. Да, видя ли играта, играта усеща. Скачай, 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 скачай! Аз бях. Той Коби толкова не иска да взема звезда. Най-после това май на късмет. Ама защо аз съм горе? Защото ти си първо. Ти той е най-добре ти е си, защото ти първо цъкаш. А, това е рандъм! О, това е RNG! Това вече е RNG! Това е RNG. Исках да отида на лаво, обаче. Разбира се. О, мога! Хляба! Помага на нас! Никой не дава бялото. Чувствам се ганда за Крис Уайт. И сега ще гръмне, примерно. Да, виждаш ли, що никой не цъка? Не се чувствай ганда за този човек. Защото аз съм толкова прецакан в цялата игра, че просто всичко свързано с мен... Не! Може да дойдете другия път в нас? А? Си направим парти у вас? Казал си. Поканил си хора. Пред 400 човека Коби ни поканих тях. За първи път хвърлих 10! Уау! Усмичка! Излезе звездата. Тя звездата е на 9 от тебе и сега дори едно да хвърлиш, взимаш звезда. О, да! Айде, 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 айде! Айде, хора, 10 в чата! 10! Чакай, чакай! 10! 10! 10 в чата! 10 в чата! Харесвай ти! 10 в чата! Десятки! Ооо, айде, 10! Айде! Уау! 4! Те са затворени очи, като изкрещя, бях като моля! А ние трябва да бягаме и ти да ни сте. Ей, нямаш къде да избягам. Сашо го заклеща, Ще го заклеща. О, не, Кики. Давай, поцели ме. По главата, човек. Сега хора да разберем кой е спечелил в крайна сметка. Мисля, че Кики или Кики. Аз съм на последно. Мисля, че Кики, после Коби, после ти, после съм аз. Ето, сега първо ще убие мен. Сега идва едно да те убива такова. Ето, аз съм на последно място. Ето. Аз и ти останах. И сега изяжда Коби и Кики печели. Еми, пишете гъга в чата, гъла хъфа, гъга, хора, обръщаме ли на Марио Карт? Аре на Марио Карт. Аре Марио Карт, директно, даже няма да чакам.